Символът на Козирога е едно същество, което в предната си част е козел, а в задната си част обаче има опашка на риба. И какво символизира рибата или водната си стихия в астрологията? Това е емоция, емпатия, интуиция, връзка с духовния свят. Студенината на Козирога и всички тези характеристики са неговата фасада, но когато е в най-високо проявление, цялото това нещо в материалния свят води до връзка с духовното. Защото ако е правилно мотивиран този архетип, той означава следното. Аз имам една мечта, която ми е пусната като вдъхновение от невидимия свят. Добре обаче, за да стане тази мечта реалност, аз трябва да изградя устойчивост, дисциплина, постоянство и способността да не се влияе от емоциите си, когато взимам решение, за да може тази мечта да се зароди и изобщо да се реализира, да се манифестира в физическата реалност. Символа на Козирога е от едната страна козел, от друга страна риба. Връзката между света на духа и физическия свят. Какво е необходимо